Space е така тука. Застани малко по-назад, на ръба да виждаш. По-назад. Оп. Сега трябва да ти даде Space. Не в стената, назад от стената. Да, давай нагоре с W. Катерас. Сега ще им влезем от покрива ни. Като дойдеш тук, клякай. Клякайте са. О, чакай, какво направих? Тъмно О, е. кликни Г, кликни Г, кликни Г. Г кликни, да, това тя не е движена. Опа, има един тука, има един тука. Аз се прицелвам, като си дам с десния клик на мишката, тази пушка се криви на една А, страна. защото си с нощно зрение, Да, някой пусне тока. С нощното зрение не можеш да се прицелваш с мерника, ами странично се целиш. Да, защото аз нищо не виждам, аз нямам Night Vision. Ние ги отрепахме вече. Сега пак ще да избираш оръжие неща, да знаеш. Можеш да си останеш със същите, които си сега, или да си вземеш нови. Чай, то това... Сега като махнах Night Vision, пак същата работа. Този път няма спираме тока. Добре, няма. Ще да можем да си Добре. изпълним мерниците. Няма смисъл. Добре, казали сте. Трябва първо да свикнат все пак. И аз да си така, взема бити това път си. оръжията. Но- Защото Кофтите, че пък Значи, са ти. основно гледай да не целиш твоите цели, само враговете. Това е най-важно. Избери пак Твоите- същото. Ей тук, където са Ева, твоите- кръгчетата. Ива, твоите ще ги разпознаеш и горе над твоите хора има едно човече. Да, едно Виж, синьо те са човече. връзки с твоите хора. Те знаеш Има ли нека- къде са? Да бе, Аз ей съм тук. си на Мейнгейт едното. Front Valley 02. Ние там. Окей. Аз съм с P90. Аз пъв, MP5-тичка. Давай напреде. Пак от покрива да минем ние. Чай, че не мога да се наместя аз. Давай нагоре. Фокси, де, Фокси. Внимавай, защото тук наистина демиджа не съжалява. Не е демидж система на 5M, тук може да паднеш от един куршум. Стой са. Дръж мерник на вратата, тъй че гърмиш към Да. стълбите. Готов? Да. Чисто. Чисто ли? Минавам напред. Гръмни камерата и това зеленото горе. Къде го виждаш? Давай навътре. Убиха ма. Тук има един вътре, внимавай. Втория тъж. С кое се хвърлят гранати? Вътре, пането. Кликни 4. Аз го стревих без да искам. Значи, как работят гранатите? Долу вляво на човечето ти имаш двете ти гранати, ти ги показва. С 3 избираш лявата граната, с 4 избираш дясната. Да, защото сега той има нощно зрение. Като си избрал нощното зрение и кликнеш Г, използваш него. Като кликнеш 4, избираш вече гранатата ти и я мяташ с Г отново. Марк Аз 12 нощно- или М4? М4. О. Мак 12. Аз съм още не нашъл. мога да намеря това Мак 12, бе, човек. Къде е това? Мак Ей, 12. Мак 12 е такова като снайпер. BMP. Не баш, ами... DMR-че е, DMR-че. Автоматичен снайпер. Кара е същото. Аз пак се спавам на същото място. Този път взех М4 аз май. Не знам какво взех, взех някакво оръжие. Играта има тежка тактика по принцип, просто това мап не е толкова тактически. Ние пак влизаме през покрива. Имаме от съотборници. Давай. Гледаш просто ръба да е до тебе, за да можеш метнеш въжето. И внимай, Да. внимай с прозорците много. Имат навик да причакват. Готов ли си? Гледай. Ще разбереш. Пушка е странна, няма да я вземем повече. Готов ли си? Да. Отварям. О, фак! Треба! Отмъстих за теб! Чисто е горе! Само да не ме теглиш пред помпа, нали? Да не повтаряме ситуациите.
Вие се избихте сами, бе.